Днес ще видим какво всъщност представлява инсулиновата резистентност, какви са симптомите, по които можете да я разпознаете своевременно и може ли тя да бъде преодоляна с изпитани природни средства. Една трета от световното население има сериозен проблем с контрола върху кръвната си захар, известен още и като инсулинова резистентност. Това състояние не е за подценяване, защото увеличава значително риска от развитие на диабет тип 2 и множество други сериозни хронични заболявания. Инсулиновата резистентност възниква, когато клетките в мускулите, телесните мазнини и черния дроб започват да игнорират сигналите на инсулина. Това е хормонът, който изпраща глюкозата от кръвния поток към нашите клетки и тя се усвоява. Глюкозата, известна още като кръвна захар, е основният източник на енергия за тялото. Получаваме глюкоза от зърнените храни, плодовете, зеленчуците, млечните продукти и напитки, които се разграждат до прости въглехидрати. Когато клетките не реагират адекватно на инсулиновия сигнал, това води до натрупване на твърде много глюкоза в кръвния поток или така наречената висока кръвна захар. Това често причинява преддиабет, който от своя страна може бавно да прогресира в диабет тип 2. Когато се развие инсулинова резистентност, тялото опитва да се бори с проблема, като произвежда все повече инсулин. В продължение на месеци и години бета клетките на панкреаса, които работят толкова усилено, за да увеличат секрецията на инсулин, бавно и необратимо се увреждат и не могат да отговорят на търсенето на повече инсулин. Обикновено инсулиновата резистентност започва без никакви признаци и чак след години кръвната захар може да започне да се повишава и да ни води към преддиабет или диабет тип 2. Може също да развиете мъсна чернодробна болест, която повишава риска от увреждане на черния дроб и сърдечни заболявания. Инсулиновата резистентност обикновено се предизвиква от комбинация от фактори, включително наднормено тегло, възраст, генетика, етническа принадлежност, заседнал начин на живот, пушене, стрес и липса на сън. Трите често срещани специфични признаци, че имате или е вероятно да развиете инсулинова резистентност, включват голяма обиколка на талията, високо кръвно налягане и висок холестерол. Според изследванията, половината от хората с преддиабет развиват диабет тип 2 и неалкохолна мъсна чернодробна болест. Но това не са единствените опасни последици от инсулиновата резистентност. Дългогодишните високи равнища на инсулин, последвани от вредите на повишената кръвна захар, са причина хората с инсулинова резистентност, преддиабет и диабет тип 2 да са изложени на голям риск от сърдечно-съдови заболявания. Инсулиновата резистентност удвоява риска от сърдечен удар и инсулт и утроява шансовете те да бъдат със фатален изход. Междувременно инсулиновата резистентност и метаболитният синдром също са свързани с висок риск от рак на пикочния мехур, дебелото черво, шийката на матката, панкреаса и простатата. Последиците се изразяват също в наддаване на тегло, наличие на хронично възпаление в организма и хормонални проблеми, които повишават риска от близо 13 вида рак. Високите равнища на инсулин доказано стимулират растежа на тумори и потискат способността на организма да се защитава от злокачествени клетки. Изследванията също така установяват силна връзка между инсулиновата резистентност и влошаването на функцията на паметта, което увеличава риска от болест на Алцхаймер. Логично възниква въпросът, може ли да се предотврати инсулиновата резистентност. Отслабването, редовните упражнения и качественият сън могат да помогнат за подобряване на чувствителността към инсулина. Според изследванията, хората с наднормено тегло, които го редуцират постепенно чрез диета и тренировки, могат да забележат подобрение на чувствителността си към инсулин. Не пренебрегвайте и качеството на съня. Според проучвания на хора с затлъстяване, дори само една нощ лишаване от сън повишава инсулиновата резистентност толкова, колкото консумирането на храни с високо съдържание на мазнини в продължение на 6 месеца. Ето и няколко полезни съвета. 1. Намалете телесните мазнини. Загубата на излишното телесно тегло се свързва пряко с по-добро здраве. Това включва и по-добър контрол на инсулиновата резистентност,
диабета и високото кръвно налягане. Ако премахнете дори 10% от телесните мазнини, ще видите значително подобрение при всички тези хронични състояния. 2. Бъдете физически активни. Стремете се към минимум 1 час енергично движение всеки ден и правете силови тренировки поне 2 пъти седмично. Дори да не отслабнете значително, физическата активност ще ви помогне да стабилизирате равнищата на кръвната си захар и инсулина. 3. Наблегнете на растителната диета. Диетата наистина има значение, когато става въпрос за борба с възпалението и управление на кръвната захар и инсулина. Важно е тя да бъде с ниско съдържание на добавена захар и наситени мазнини. Идеален избор в този случай е да включите повече пресни зеленчуци и плодове, ядки, семена и пълнозърнести храни. За съжаление, не можете да предотвратите рискови фактори като пол, възраст и наследствено предразположение. Но от вашия начин на живот зависи в каква степен ще ограничите влиянието им. В случай на гестационен диабет, инсулиновата резистентност обикновено изчезва след раждането. Въпреки това, тези жени са изложени на по-голям риск да бъдат диагностицирани с диабет тип 2 след време. Това трябва да е предупреждение за промяна в диетата и начина на живот. Инсулиновата резистентност е все по-често срещана, и то не само при възрастни. Важно е при диагностицирането да се вземат навременни и адекватни мерки, защото състоянието може да постави началото на редица сериозни здравословни усложнения. Стремете се към здравословен начин на живот и следете нивата на кръвната си захар, особено ако сте изложени на риск. Така ще успеете да държите ситуацията под контрол. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.